си гледал, имаш ръце. А хабил си време, имаш проблем, че ме нямаш мене. Нека сложим ред. Виждаш едно, а ти чакал, ще мислиш едно. А излиза двойно, зная какво ще ти се предложи. Неподготвен си, неподготвен. Мога още. Ако дойда, хайде пак да отговориш. Мога ли, мога ли? Звана те някъде. Неподготвен, темата много ли? Мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш. Мога ли, мога ли? Звана те някъде. Неподготвен, темата много ли? Мога още, нямаш понятие. Ако дойда, хайде пак да отговориш. Мога ли, мога ли? Нека сложим ред. Виждаш едно, а ти чакал, ще мислиш едно. А излиза два, не зная какво ще ти се предложи. Неподготвен си, неподготвен.